Вижте сега, аз не бих казал, че сме играли нещо изумяващо, не бих казал, че сме играли слабо. Първото полувреме определено стояхме добре, въпреки че получихме ранен гол. Това няма как да не натежи, но се стараха и се опитваха по всякакъв начин така да този негативен резултат да го преодолеят като резултат. Хубавото е, че се умяха, въпреки че последната минута. Второто беше по-различно. Второто аз имах опасения, тъй като Борабия и Ради Цонев, те не проведаха нормален тренировачен цикъл през седмицата. Де факто вчерашната тренировка им беше, да кажем, една нормална тренировка. Играха на инжекции, видя се, че отпаднаха физически. И това по някакъв начин в един момент така доведе до някакви притеснения. Но пък от друга страна Пирин така се оголиха в тяхната половина и дадаха възможност за свободни пространства. И така при малко повече съсредоточеност можеше да вкарат и други ситуации. Хубавото е, че победих. Това беше най-важно в този момент. Ще успокои тази победа ситуацията? Еми до някаква степен със сигурност ще успокои, тъй като истината е, че се създаде доста напрежение. Имаше го и в футболистите, няма как да го преодолеят без евентуално да победят. Това е начинът, когато побеждават, постепенно напрежението да стане на заден план и така да се умяват да покажат това, което имат като индивидуални качества и естествено като отбор, който знае какво да прави на терена. Аз мисля, че постепенно така отбора ще показва и много по-добри игри. Господин Стоев, след дълго ходене по мъжките от началото на сезона, имате централен нападател, който вкарва голове. Това успокоява или смятате, че ще му тръгнем допълнително самочувствие? Еми би трябвало. Нормално е, когато вкарва, да дава спокойствие освен на треньора и на отбора. Тъй като един централен нападател, основната му функция е да бележи и да реализира усилията на целия отбор. Хубавото е, че така последните два матча така реализира важни попадения. И когато вкарваш нужните голове, това дава увереност и на самия отбор и дава увереност и на другите футболисти, че при създадени ситуации той ще се умее да ги реализира, което е много важно. И плюс, днес при другите пресезонно успява да обърне мач, след като е голите резултата на полиция, ще до сега ще бяха малко да успеят и какво е Ами трудно ми е да ви кажа точно какво е липсало, че не сме обръщали мачовете. Не бих казал, че е характер, тъй като няма футболист, който в един момент пада и да не иска така да побеждава. Всеки човек така е заложено в натурата и в природата му, че иска да е победител. Просто в някаква степен, може би, качеството на определени футболисти, които решават ситуации. Тъй като аз им казвам, че един нападател е добър тогава, когато една ситуация възниква пред него и той реализира. И в специално в днешния матч така и се получи. Нали, визирам въобще и трите гола, въпреки че едното статично положение, нали, говоря за фала, който изпълни Венци, имаше след това и асистенции за първия гол, за третия гол, Нар добре е така ситуацията изигра за да този последен гол. Това са важни детайли в футбола, които един път излизат в, да кажем, в 90-те минути на ситуация, която наистина трябва да си концентриран и да покажеш необходимите умения и ти ги правиш. Това е много важно за един добър нападател. Те днеска го показах. Господин Стоев, кой от Дено и Георги Костадинов може да разчитате гостуването на Славия? И още един въпрос. Какво се случи накрая на първото по време? Така нетипично за вас тръгнахте към резервната скамейка на... Имаше думи, които не ми харесаха, отправени от тяхната скамейка. После в тунела така... Ние сме интелигентни хора и се разбрахме, но